предният епизод видяхте. Efficiency, mending, curse of bending. Hello there. Вой! Я вижте, село. И до него го. Още едно село, дами и господа. Още едно село. Ти се бъзикаш с мен. Здравейте, аз съм Пикселник, а това е вторият епизод на Пикселни хоризонти. Надявам се първият епизод да ви е харесал и да започваме с вторият. В предният епизод открих това местенце, което беше уникално. В тази посока има село, а в тази посока тук до мен има и океан. Това място тук е изпълнено с животни, доста е приятно, доста е цветно. Натам има и черешови дървета, всичко е уникално тук. Вече дори си представям как ще изглеждат повечето неща на това място и мисля, че ще стане доста красиво. Сега, в този епизод искам да намеря спрус саплинг, защото имам дърво, но то е доста ограничено. Много харесвам да строя с спрус, камък, тъмен камък, бял камък, всякакъв камък, но дървото искам да е спрус. И за тази цел аз трябва да намеря спрус саплинг, за да мога да се посадя тук при мен и да си имам постоянно спрус. Така, за целта взимам малко храна, то това е цялата храна, тя така или иначе е малко. Много ме е яд, че сложих кърсов байдинг на себе си и този честплейт ще бъде вечно с мен, защото аз нямам абсолютно никакви намерения да поемам какъвто и да е демидж, защото доста лесно мога да умра. А както разбрахте от първият епизод, съм на хардкор. Това означава един живот. Умра ли, всичко изчезва. Има тиквички, които ще взема. Тиквите винаги са важни. Защо да не? Супер декорация са. Ето така, 10 бройки мисля, че са напълно достатъчно. Оу, това изглежда много яко. Това е като за снимка. Villager Outpost. Наблюдават нещо. Имам чувството, че са заловили вилиджъри и ги карат да копаят там в мината. Може и така да е, може и така да е. Ето така, 31, мисля, че са добре. Ако мога да взема още някой друг саплинг. Супер, 4 саплинга, чувствам се идеално. Сега. Много искам да дома в честа на този аутпост. Но мисля, че не съм достатъчно оборудван. Този аутпост ще го оставя за друг епизод. Така. Аз от тук ли дойдох? Мисля, че да. Моето място е ето тук, зад тази планина. Не ли така? Да. Супер. Пържолите почват да намалят. Имам доста хляб, но пържолите са си най-добрата храна, която можеш да използваш в Майнкрафт. И много бих искал да се направя свинеферма, която ще позиционирам някъде близо до селото. Може би ето там. Или някъде другаде, не знам. Все още не съм решил. Тук има много такива малки пещери, които изглеждат доста добре. Ще пренощувам в нея. Нещо как ми затворя вратата пред носа. Айде избирай си го. Хубаво е, слягам до тебе. Колко гостоприемен господин. Благодаря много. Горе-долу всички са в една колонка,
което е много яко. Ако в едното село мога да го направя за едно нещо, второто за друго и третото за съвсем различно нещо. Вау, доста съм високо. Спрус дърво, хайде. Така. Така да гледам да слизам малко по-внимателно, за да не разбивам капачките. Така. Бели мечки. Надявам се тази бяла мечка да няма малко дете, защото ще ме изде. Металически. Сериозно, чупим се първата. Добре. Сега се молим да даде саплинг. Ставим още едно дърво. Сериозно? Нито един саплинг няма да даде. Добре. Значи ще ми трябва брадва. Малко камък от тази пещера, без да умра. Тази пещера изглежда много яко. Така. Една брадва. Готово. Добре, ако това беше единственото дърво тук, ще да се притесня много. О, то там има горе. О, супер. Тук горе има цяла гора с спрус. Това означава, че когато ми потребва, идвам, събирам голямо количество и се прибирам вкъщи. Ако успея да намеря и седло, за да си опитомя магаре, слагам едни честове, идвам тук, събирам колкото ми е нужно и си тръгвам. Изобщо няма да се занимавам. Ще посъбера още горе-долу половин стак от спруса. Yes. Саплинг. Най-накрая. Даже са два. Супер. Колкото повече, толкова по-добре. Казвам Мечопух и да, сещате се Пук. Мисля, че това ще ми бъде достатъчно. Искам само да огледам за още някой друг саплинг. Да, има. Събрах 3. Тук има ли? Не. 3 дървета със сигурност ще пуснат поне още един саплинг. Така, сега. Посоката е само направо. Тук изглежда много готино място. Има река, прасенца. Тук има един въглен. Ще го взема. Вече... Да. Вече имам място за ресурси, но само един въглен не ми върши абсолютно никаква работа. Иска да прави далавери. 32 пръчки за един не ми работа. Ела бе, господине. 32 пръчки ще дам, един не ми работа ще взема. Абсолютно, има сделка. Този какъв се води? Флетчър. Окей. Господин Флетчър. Намазах едно емералче, тук тази къща все още не разбирам за какво е. Тук има лък, пръчки, мешена. Не знам какво правят. Може би създават стрели, лъкове, не знам. Че горе на планината, интересно. Вау, колко тъмно стана изведнъж. Все още няма чудовище спълнати тук. И по-добре. Лека нождица. Супер. Така, вече имам 20 ябълки. Това е много добре. Искам да засадя ето тези саплинги малко по-далеч от мен, за да се растат спокойно. Двама господина ме очакват тук горе на планината. Така и така. Тези черешовете ще бъдат от тази страна. Ето така, по този начин. Тези двама господина там пак може и да са мъжки и женски крипър, не знам. За момента това е напълно достатъчно. Само че мисля да направя къщата на така.
Или по-скоро да направя ето тук. Мисля, че ще е по-добре. Винаги имам проблем с това да реша точно къде ще бъде къщата. Много е трудно. Не знам защо ми е толкова трудно, но винаги ми е много трудно и после съжалявам, като се огледам малко и си казвам, можеше да е тук малко по-встрани. А няма, този път всичко ще бъде перфектно. Взимам си камъка, дървото и започвам да строя. Така. За момента искам да направя някаква ставка. Може би по-нататък ще я променя, да направя малко по-голяма или направо да направя голяма. Не знам, започвам да строя и ще видя как ще се развият нещата. И със сигурност свършиха вече всички блокчета. Но за момента пък се получава добре. Харесва ми как изглежда. Когато се додекорира, ще бъде бомбастично. Добре, тук са пораснало е едно дърво, което няма да ми свърши работа, но поне ще успея да довърша малко от началото на втория етаж, където ще бъде на мястото за живеене всичките ми материали и неща, ще са вторият етаж. Засявам си отново саплинга. Така. Ау, то дори не е довършено това. Кофти. И... ето така вече е довършено. Ето така вече е довършено. Поне знам, че съм приключил с обозначенията кое къде какво. И за момента е това като завършък. Може би ще е хубаво и тук да има някаква такава подпора, но не, там ще измисля нещо по-интересно. Надявам се този епизод да ви е харесал. В следващият епизод се вижда какво ще направим. Ще довършим къщата, ще събера още ресурси, защото наистина са ми много нужни. Трябва ми дърво, камък, желязо, така че другият епизод ще бъде много по-интересен, поне се надявам. И така, аз бях Пикселник. Ако ви е харесал клипа, едно коментарче, едно споделяне, лайк, сабскрайб и до следващия път. Чао!